Instant Progress Beginner. Revision 3, Part 3. Преговор 3, трета част. Past Simple. Revision. Минало просто време. Преговор. Нека да обобщим всички глаголи правилни, неправилни и глагола съм в минало просто време. Positive. Положителни изречения. Verb to be. Глагола съм. Yesterday I was in a game show on TV. Вчера аз бях в телевизионно шоу. За глагола съм използваме формите was или were, положителни изречения. Regular verb. Правилен глагол. I played for 20 minutes. Играх в продължение на 20 минути. За правилните глаголи в положителни изречения добавяме окончание ed. Irregular verb. Неправилен глагол. I won £10,000. Аз спечелих 10 000 лири. За неправилните глаголи използваме втората колонка от табличката, за да направим положително изречение. Negative. Отрицателно изречение. Verb to be. За глагола съм We weren't at home. ние не бяхме вкъщи. Използваме формите wasn't, weren't, като добавяме отрицателната частица директно върху глагола съм. Other verbs. За всички останали глаголи I didn't answer all the questions. аз не отговорих на всички въпроси. Добавяме didn't, което носи отрицанието, и глагола остава в сегашната си форма. Didn't поема цялото минало време. Yes, no questions. Въпроси, на които отговаряме с да или с не. Verb to be. Глагола съм. Were you at home last night? Беше ли вкъщи с нощи? Местим глагола съм пред подлога. Използваме формата was или were. Other verbs. Другите глаголи. Did you see me on TV? Видя ли ме по телевизията? Този глагол не можем да преместим отпред. Ползваме спомагателния глагол did и поставяме него пред подлога. Did поема цялото минало време и основният глагол е в сегашната му форма. Основната форма, която взимаме от речника. WH questions. Въпроси с въпросителни думи. Verb to be. Глагола съм. Where were you? Къде беше ти? Подреждаме изречението последния начин. Въпросителна дума, глагола съм във формата was или were и подлог. Местим глагола съм, за да направим въпроса. Other verbs. Други глаголи. When did the show start? Кога започна шоуто? Отново, както и в горните въпроси, тук ни е необходим спомагателния глагол did и инфинитива на основния глагол. Словореда на изречението е въпросителна дума, спомагателен глагол did, подлог и основен глагол в инфинитив. Хайде да се упражним. Exercise 6. Rearrange the words to make sentences or questions in past simple. Write them in your notebook. Подредете думите, за да направите изречения или въпроси в минало просто време. Напишете ги в своята тетрадка. Ориентирайте се по препинателния знак накрая, дали да бъде положително или отрицателно изречение с точка или въпрос, когато имате въпросителен знак накрая. Натиснете пауза и помислете сами. Готови ли сте? Ето и верните отговори. There was a game show on TV last night. The players were very nervous. Jessica answered the first question. She played a great game. She didn't win £100,000. Were the questions very difficult? Yes, they were. Did she answer all the questions? No, she didn't. What was the last question?
How much money did she win? В последния въпрос имате цяла въпросителна фраза. How much money? Колко пари? Нея поставяме на първа позиция в изречението, след това следва спомагателния глагол, подлога и основния глагол. Exercise 7. There were some useful expressions in the listening. Put the words from the box to complete the expressions. Имаше няколко полезни израза в слушането. Поставете думите от кутийката в празните места, за да попълните изразите. Натиснете пауза и помислете сами. Хайде да проверим. This is a very difficult question. Това е много труден въпрос. You are amazing. You really know a lot about art. Ти си невероятна. Ти наистина знаеш много за изкуството. Thomas Edison died a long time ago. Томас Едисън е починал преди дълго време. My husband is a doctor. He told me the story about Alexander Fleming. Моят съпруг е лекар. Той ми разказа историята за Александър Флеминг. You played a great game. Congratulations. Ти игра чудесна игра. Поздравления! Exercise 8. Do you know the difference between the verbs invent and discover? Put the verbs into past simple and fill in the gaps. Знаете ли разликата между глаголите invent и discover? Поставете ги в минало просто време и попълнете с тях празните места в изреченията. Натиснете пауза и помислете. Готови ли сте? Хайде да видим верните отговори. Christopher Columbus discovered America. Христофор Колумб откри Америка. Alfred Nobel invented dynamite. Алфред Нобъл изобрети динамита. Секцията говорене ще направите на консултация онлайн, но можете да помислите по въпросите в нея като предварителна подготовка. Хайде да ги разгледаме. Ще трябва да измислите въпросник за телевизионна игра. Помислете за известен човек, който е написал нещо, изобретил нещо, открил нещо, нарисувал нещо или направил нещо. Също можете да помислите за режисьор на филм, главен актьор във филм или автор на книга. Допълнете въпросите и ги подгответе за следващата си консултация. А сега нека да погледнем упражненията в учебната тетрадка, в задната част на вашия учебник на страница 34. Нека заедно да обясним условията на упражненията. Exercise 1. Read the text and answer the questions below. Прочетете текста и отговорете на въпросите по-долу. Exercise 2. Underline the correct word to complete the sentences. Подчертайте правилната дума, за да попълните изреченията. Упражнение 3 е диктовка. Ще го направите на консултация с преподавател. За проверка на упражненията, посетете занимание с наш преподавател. За да научите по-лесно думите от урока, гледайте видеото с новите думи. Хареса ли ви урока? Изпратете ни вашето мнение на имейл info.classroom.bg@gmail.com. Гледайте следващото видео за урок 31 и продължавайте да учите и да се забавлявате с Classroom BG.